Тази книга е за всяко едно момиче, което е в каубойската си ера. Днес си говорим за Съживена на Бейли Хана. Грубият и вечно намръщен Остин Уелс е собственик на ранчо в Канада и не един път се е парил в любовта. Но още в момента, в който той вижда Сесили, знае, че няма да може да я устои, въпреки всичките си страхове, че тя ще си тръгне. Градското лъчезарно момиче Сесили бяга от съпруга си насилник след едно доста сериозно спречкване и отива в ранчо Уелс, за да започне наново. Но още от първия си ден там, тя знае, че няма да може да пренебрегне привличането си към Остин. Тази книга беше като глътка свеж въздух и точно това, от което се нуждаех. Остин го обикнах мигновено, а отношението му и закрилническото му поведение към Сесили, особено след като разбра за нейното минало и какво й се е случило, просто нямат равни. А Сесили, въпреки всичко, което й се е случило, тя беше като един слънчев лъч и няма как просто да не я обикнеш. Препоръчвам я с две ръце, така че ако не сте я чели, отивайте към книжарниците, а за още ревюта ме последвайте.